Извинявайте, че ви прекъсвам, но имаме готовност да чуем вече Илиян Илиев, който вярвам ще е доволен от тази трудна, но сладка победа на неговия Черно море. Честита победа, господин Илиев. Оттам да започнем. Коментара ви за срещата. Търпението ли беше ключа за тези важни три точки? Първо, благодаря. Второ, наистина не се получи много красив матч. Знаехме, че нали, повече битка ще падне и затова. И на половинето им казах, че ради имаме търпение, както ви казахте. Може да дойде нашия момент да го използваме както стана. Също и Берое имаха някои ситуации, които можеха да завършат. Така че стана двоостър матч и, както се казва, нали, като клише, който вкара, той ще спечели матч и така и се получи. Аз от, нали, от себераздаване, всичко, което е свързано с битката, съм доволен от футболистите, макар че ние знаем, че можем още по-добре, нали, да играем, но знаем се, така хубав матч, веднага има лек спад и до така е, винаги, нали, сме го забелязали. В някои футболисти беше такова малко, може би не очакваха чак, не че са против от Берое, Берое са добър отбор, а просто мислихме, че станат по-лесно нещата, но видяхте, че не беше никак лесно, така че поздравявам за характера и, както казахте, и търпението. Още нещо, което би следвало да отчетем. Налага ви се всъщност, може би, в поредна седмица да се справяте в ограничен състав. Наказани футболисти, липсващи футболисти поради контузия, Цветомир Панов днес напусна също. Може ли да кажем, че всички тези проблеми се струпват в най-неподходящия момент, защото сега предстои и междинен кръг да... Мачовете следват един след друг, казано по друг начин. Така е, това са част и контузиите са част от играта и затова имаме и други хора. Не ни е много дълга като опитност пейката, имаме и млади момчета. Там ако са наложи, те ще влизат. Те, когато са влезнали, са показали, че може да се разчита на тях. Да, както казахте, нали, наложи се да правим някои промени, но това е част от играта. Нямахме други алтернативи. Казахме, че знаехме, че е битка и се радвам, че я спечелих. И финално, ако не бъркам, след тази победа, поне временно излизате на третото място. Идва ли апетита с яденето, както се казва и гласи клишето за Черно море? Вижте, ние го погледнем в последните 8 мача, имахме 5 равни и 3 победи. Ако и го казвам винаги, ако някои мачове, където ги изиграхме много по-добре от тоя и не можахме да спечелим, със сигурност нямаше да гледаме назад, само напред. Така че мач, който казвам, може би като цяло нито Берое, нито ние имахме. Окей, Берое играха по-различна схема, по-прибрани, но имаше така явно превъзходство някои от отборите, както сме имали в други мачове с по 18 удара и завършване от нашия поса и завършване наравно. Така че това е награда, нали, за футболисти в някой момент, в който може би сме заслужали да спечелим, но не сме. Това е обратното пък, където може би според футболно естество е равностойно, но пък се усмихна на нас, тъй като ни компенсира за други мачове. Благодаря и желая успех. Със сигурност може да бъде доволен днес от играта на съдбата Илиян Илиев, защото с едно от малкото чисти положения, особено през второто по време, неговия Черно море стигна до победата.